С подкрепата на А1. Здравейте, аз съм Елена Кирилова. Вие сте с неделното издание на технологичното предаване Апдейт в ефира на Bloomberg TV България. Седмицата категорично беше наситена с много новини. Сезонът на отчетите започна да набира сили и вече научихме резултатите на част от технологичните гиганти. Джо Байден пък даде сигнал, че се очакват още ограничения на износа на чипове към Китай, а пазарът на смартфони продължава да се движи в недобра посока. Всичко това обсъдихме вчера. Днес започваме предаването с въпрос, който пряко касае бизнеса на Apple. Продажбите на нови iPhone 15 са с 4,5% по-малко в сравнение с iPhone 14 за първите 17 дни след старта на продажбите в Китай, показват отделни проучвания. Повече по темата ще научим от коментара на Bloomberg. Изпаднали сме в ситуация, в която не знаем какво точно ни казват данните. Опитваме се да разберем, виждаме, че има спад, но каква е причината? Разполагаме с количествени данни от проучването на Counterpoint Research, за което пишат колегите ни в Азия. Те казват, че продажбите на водещото устройство на Apple са намалели с 4,5% спрямо предходния период. Говорим за брой устройства, а не за приходите като цяло, така че не става дума за катастрофални резултати. Има забавяне на продажбите в Китай без значителен спад, но ако ги видим като графика, то определено са стигнали плато. Въпросът е дали това се дължи на известен ръст на китайския национализъм и целия възторг около новото водещо устройство на Huawei. Те може да не успеят да произведат достатъчни търговски количества, но явно откъсват част от дела на Apple. А дали всичко това се дължи на китайската икономика? Ако економиката, то щом тя се оживи, същото ще се случи и с Apple. Очевидно има повече от едно възможно обяснение, но е ясно, че всички луксозни стоки в Китай изпитват затруднения. Как смятате? Това е щрих към макроикономическата картина и картината на пазара, защото заключението на Counterpoint е, че всичко се дължи на китайската икономика. Приликата между Apple и LVMH е в това, че в Китай все още има растеж на 3-месечна база, както показваха данните от сряда за брутния вътрешен продукт на страната, въпреки че той остава под целта на Пекин от 5%. Потребителите на Apple са същите, които купуват LVMH и пътуват до Хонг-Конг, за да пазаруват. Но истината е, че това е пазар, на който младежката безработица остава висока. При младите китайски потребители се забелязва промяна и те често предпочитат вместо да купуват стоки, да си купуват преживявания, също както тук в Северна Америка и Европа. Трябва обаче да предупредя за нещо свързано с данните на Counterpoint. Спадът от 4,5% през първите 17 дни след пускането на iPhone 15 е сбор от всички модели 15, 15 Plus и двата Pro модела. Ретроспективният анализ показва, че китайските потребители се мотивират от технологичните подобрения, каквито има при моделите Pro и Pro Max. Така се повишават и продажбите и приходите, дори ако графиките показват, че продажбите на устройства се понижават или не нарастват. Така че да не забравяме, Apple може да ни изненада в Китай. До края на тази година или в началото на следващата, Европейският съюз ще въведе закон за изкуствения интелект. Това коментира Петко Карамочев, основател на индустрия Тех, в предаването Бизнес Старт с водеща Роселина Петкова. Как биха могли новите технологии да окажат помощ при риск от терористични атаки? По какъв начин новите технологии ще бъдат регулирани, така че да не бъдат използвани във военни конфликти и да оказват помощ в случай на терористични атаки? Това и още по темата вижте във видеото. Възможно ли е до края на годината Европейския съюз да се превърне в първият, който е въвел законът за изкуственият интелект? Или до края на тази година, или в началото на следващата година. Този процес започна през 2021 година, дори и преди това. Първите опити за създаване на някаква конструкция за регулиране на изкуствения интелект са от 2015 година, ако не бъркам. Тогава започнаха и в Щатите, и в Европа. За наша радост ние този път изпреварваме и Щатите, и Китай, и Великобритания с въвеждането на този
този закон. Нали, са започнали много по-рано разговори между те наречените policy makers, творците, нали, на закони и бизнеса за това. Какви са рисковете от изкуствения интелект? Въпросът е, че това е една много мащабна индустрия. Това е, аз така традиционно коментирам и благодаря за поканата ви, коментирам процеси, свързани с блокчейн технологиите, цифрови валути, но и ние постепенно като група компании започнахме много да вярваме в позитивното развитие на изкуствения интелект и тази тема вече почна много да ни засяга. Какъв начин тази технология ще бъде регулирана така, че да не бъде използвана във военни конфликти? Защото в момента сме свидетели на втори военен конфликт, който се разгаря в рамките на 2 години. По какъв начин ще могат различните държави да противодействат на това? Ами, все пак, това е, може би, различно законодателство и не съм, може би, най-добрият специалист, който може да ви отговори на тая тема, но изключително големи опасности, особено в последните 2 сериозни военни конфликта, подсказват, че масово започват да се използват при дронове, включително не само управляеми или летящи дронове, включително и морски и подводни средства. Комбинацията от изкуствен интелект и такива средства прави така, че войника да бъде или то, който управлява, или въобще, ако някой го управлява, да бъде в един контейнер някъде поставен на 500 км от събитието и да може да управлява средство, което носи тежки разрушения на много голямо разстояние. Нали? А как биха могли тези технологии в същото време пък да помагат, когато сме в ситуация в риско-терористични атаки? Защото в момента има такива нали, съмнения, че ще бъдат събудени много терористични клетки по света. Силата на тази технология, и аз затова и още в встъпителните думи казах, че тя има страхотно големи приложения. Това е една наистина нова индустриална революция и вярвам, че сме в разгара на такава. Може да бъде използвана за много позитивни цели. Що се отнася до тероризъм? Естествено, това е обект на изцяло монопол на държавните органи. Те разполагат с много данни и вече е въпроса как използват тези данни и доколко това е съгласувано с местното и с националното и с европейското законодателство. Ако го правят целесъобразно, ако го правят с цел, ако има разрешение от съда, разбира се, ще могат да използват страшно много данни за постигане на търсения резултат. Те могат да бъдат свързани с движение на хора, могат да бъдат свързани с лицево разпознаване, могат да бъдат свързани с профили в социални мрежи, в комбинации от тия различни данни, по всякакъв начин. Последната седмица категорично бе белязана от разгарящия се конфликт в Близкия изток. Каква е ролята на социалните мрежи в предоставянето на актуални и достоверни новини за войната между Израел и Хамас? Нека научим от коментара на колегите от Bloomberg. Доколко отговорни са Екс, Мета, ТикТок, ByteDance и останалите? Как гледате на отговорностите си към съдържанието в платформите им в този момент? Повечето от големите платформи всъщност се провалиха на невероятният стрес тест през последната седмица и половина. Конкретно Twitter или вече X създаде съвършената среда за процъфтяване на дезинформацията. Добре известно е, че днес хората повече от всякога използват социалните медии като начин бързо да получат информация. Повечето от нас трескаво се опитват да разберат какво се случва на място. Хора, които имат роднини там, както и журналисти, прибягват до тези платформи и тогава са потресени от лавината от погрешно обозначени видеа, изображения и други места и региони, в друго време и така нататък. Илон Мъск показа какъв грандиозен провал е Twitter. Неговите лоши решения буквално ни доведоха до този момент. Той съсипа критично важните екипи, каквито имат и другите платформи, като Meta, TikTok, YouTube. Илон Мъск промени и синята маркировка, което при наслагването на всички завихрили се обстоятелства се оказа наистина голям проблем.
Хората са приканвани да се абонират и да платят малка такса, но тяхното съдържание се разпространява и става така, че ако решите да платите, вашето съдържание може да се появи в фидовете на повече хора. Той се нуждае и от рекламни приходи, защото рекламодателите бягат от неговата платформа именно поради такива причини. Една от неговите стимули беше да плаща на хората за ангажираност и мащаб на разпространението. За информация на зрителите ни, реакцията на X беше да вика всички под знамената. Те споделиха пред Bloomberg Technology, че целият им екип е съсредоточен над войната между Хамас и Израел, че осигуряват информация за развитието в отделните общности. От своя страна, Мета изпрати на място своя екип за специални операции, състоящ се от хора, свободно говорещи иврит и арабски, и те работят без почивка, за да преглеждат съдържание. Но проблемът в случая изглежда е конкретно с видеоматериалите. Видеа, които твърдят, че показват едно, а всъщност се оказва друго. Как гледате на ролята на видеоматериалите? Видеоматериалите са крайната граница. Наистина е много трудно да се модерира видеосъдържание. Често казано, неадекватно е Илон Мъск да посочи Community Notes като средство потребителите да вършат неговата работа. Неадекватно е и това, че седмица и половина след ескалацията на конфликта, едва сега социалните медии мобилизират кризисните си центрове. Те много закъсняха. Отказът от възможността да премахнат хиляди постове също е неадекватен, защото в случая трябва да се разбере средата. Всеки ден има милиони и милиони постове по тази тема и милиарди активни потребители, които се опитват да стигнат до това съдържание. Липсата на хора, липсата на функционираща политика, бавната реакция на кризисните центрове не биха могли да ограничат такова ниво на токсичност. Дойде време и за традиционната ни среща с български компании. Fabrico е софтуер за управление, поддръжката и обслужването на производствени машини. Повече за решението ще ни разкажат съоснователите на компанията Благовест Апогьова и Веселин Пеев, които вече са в студиото. В студиото вече са Благовест Апогьова, която е съосновател и главен изпълнителен директор на Fabrico, както и колегата й Веселин Пеев, който е съосновател на компанията и технически ръководител. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Благодаря, че приехте поканата да ни гостувате. За начало да разкажете кое наложи създаването на Fabrico и всъщност каква нужда открихте в пазара, която не е удовлетворена до този момент. Първоначалната идея дойде от Веселин, който всъщност дълги години е работил в сферата на производствените предприятия, правил различни софтуери и сключването в компанията, ние всъщност така започнахме заедно работа в Childish AI, която е друга софтуерна компания. И той сподели всъщност факта, че в всички производствени предприятия има всякакви софтуери, има доставчици във всяка една сфера, но точно в сферата на обслужване на машините почти няма решения. Или те са много малко, тук там има няколко международни предложения с идеята, че може би големите ERP-та са го пропуснали като възможност и като нещо, което им е важно, пък все повече IoT, Industry 4.0, тези теми стават важни и така, има голямо търсене, което се оказа вярно. Защо големите доставчици са пропуснали такъв сериозен сегмент? Всъщност най-големите имат няколко решения, но са изключително сложни за ползване и това предотвратява заводите да го използват ефективно, защото трябва да седнат и да изхабят много време на компютър, за да използват системата, докато нашето решение е минималистично, цяло удобство и доста по-лесно се използва от хора с по-малко опит, по-малко време се хаби да се използва самото решение. И така. Колко сложна е и като цяло поддръжката и обслужването на машините и всъщност колко голям проблем решавате вие? Ами всъщност това, което забелязахме като проблем е точно, че това е сфера, която се неглижира от самите заводи и се сещат за него, когато вече стане проблем. И тогава става реактивно обслужване и губят много повече време, губят производствено време, което реално намалява печалбите. И това е една от основните причини да направим такова решение, което бързо да се ползва и да носи някаква стоеност
към завода и да им напомня, че има нещо да се прави. А само на българския пазар ли оперирате и всъщност откъде имате най-много клиенти? В момента клиентите ни са основно в България, но така работим с доста международни производствени групи. Целта и на така скорошната инвестиция, която затворихме, е наистина да развием продукта в чужбина и да развием партньорства, да развием нови пазари, тъй като така на чист български диманда или търсенето е определено много засилен. Постоянно получаваме запитвания на сайта, постоянно има хора, които казват: "О, ние в момента търсим точно това." Така че продуктът е demand driven, т.е. не се налага ние да търсим пазарите, а те са там. И затова и започваме от тази година всъщност да създаваме доста партньорство в няколко европейски държави, търсим партньори в Америка, така че да достигнем до международните клиенти. А звучи много добре. Споменахте инвестиция. Кой ви подкрепи? Ами рунда, всъщност, който току-що скоро затворихме, е общо на стойност 680 000 евро, като в него водещия инвеститор е Vitusha Ventures. Останалите фондове, които се включиха, са Innovation Capital и Sophia Angel Ventures, плюс доста ангелски инвеститори, които така са много обикновено включването на такива ангели е много голямо потвърждение и за нас като основатели и колеги, които работим в компанията, защото виждаш оценката на хора, които имат опит, имат бизнес история, които виждат потенциала в нас и също са инвестирали. А това е единствения рунд, който сте затворили ли е до този момент и предстои ли следващия? Ами до сега е първия, да. Ние до сега го развивахме с бутстрапинг, с вътрешни усилия. Сега наистина предвид голямото търсене решихме, че не е разумно да растем с бавни темпове, при положение, че пазара се развива. Трябва да така по-бързо да натиснем. Затова и предприехме тази стъпка и определено се усеща ефекта от това да имаш по-голяма инвестиция, съответно размаха много по-голям и много по-бързо се случват бизнес идеите, които имаме. А колко души работят в момента в компанията? Техническият екип е от 4 човека в момента, но имаме съответно и колеги от селс, от маркетинг и така нататък. Да. Блага, общо 10 човека сме, да. Като наистина основната сила всъщност, която в момента инвестираме в нея, е да развием селс екипа, партньорства, маркетинг усилия, така че да научат за продукта ни. Продукта всъщност наистина се развива много и в момента, но той си е така напълно завършен, напълно действащ, работи в големи предприятия с по 2-3 хиляди души, международни компании. Така, не ни се налага в момента да го развиваме от нулата, по-скоро го дорафинираме и както се шегуваме в компанията, се опитваме да го направим още по-лесен, още по-прост. Наистина, както каза и Веселин, да се адаптира към много динамичната работа на техническия екип, която наистина големите ERP-та са основно фокусирани в счетоводния отдел, репортинга, комплаенс, производството, което е много по-статично и никой от тях не си е адаптирал процесите, дори изгледите в приложението, бутоните, така че да са адаптирани към работа на един техник, на който му звънят 5 човека и казват: голямата машина се счупи, трябва да дойш веднага. И това е друг тип работа всъщност и ние се опитваме да сме все по-близо до този тип хора. По принцип ERP системите са доста тежки. Обикновено бизнеса така се оплаква, че трудно се справя с тях, поне в началото. При вас кое е голямото предизвикателство при внедряването на вашата система и по-лека ли е от ERP-тата? Ами, изключително по-лека е, уеб-базирана е. Избрали сме технологии, които са доказани като стандарт, като сигурност и са максимално бързи и ефективни. И е доста и удобно за ползване, понеже имаме и UX човек и така нататък. Да, тук Sales екипа обикновено казва, ние имаме еднодневна интеграция. Техническия екип би казал, по-скоро отнема 2 седмици, защото наистина е много лесно да се свикне с системата. Единственото време, в което
подреждаме информацията на клиентите в системата, което ако тя е готова, ние имаме автоматично начин да я импортнем, така че наистина от утре да се ползва, което е тотална разлика с големите ERP-та, които обикновено отнемат и инвестиция на време и на средства. Но така, когато се налага да подкрепим клиентите в подреждането на тяхната информация до тук исторически, която много често е или на хартия, максимум в таблици, които могат да се импортнат, тогава вече са малко повече. Няма начин да е повече от месец. А какви са рисковите, ако информацията за поддръжката на машините в един завод, например, не се обслужват подобен тип софтуера, хора се занимават с това? Ами, може да се пропусне и това да е фатално за дадена машина, тя да изгори, да се счупе, да има нужда от част, която да речем идва от Китай, да трябва 6 месеца да дойде, което означава 6 месеца тази машина да няма производство, което е загуба за предприятието. И точно тези неща превантивно могат да се следят максимално лесно в софтуера. Има известие за това нещо, дори за намаляващи части към ремонтите на машините. Основната полза всъщност е подреждането на работата на екипа. Това, че има един ремонт, който трябва да се възникнал, нуждата е възникнала в 12 часа и екипа идва веднага или пък докато се пренесе нужната информация до нужния, до отговорния човек, това може да отнеме 3 часа. Това значи, че 3 часа тази машина днес не работи. Големия проблем обикновено е този пример, който наистина имаме някакво такива случаи, в който месеци или седмици едно производство не работи заради грешка в обслужването. И в този случай, ако се раздели времето, в което не е работила машината, на приходите на производството за година, всъщност загубите са в рамките на милиони. Ако говорим средно, нали, колко отнема, всъщност колко време спестявате за ремонта на, да речем, на тези машини? Какво получава бизнеса от гледна точка на скъсяване на тези срокове? От една страна получава оптимизация на екипа, на времето на екипа от поне 10-20%, което значи, че както имахме, нали, обратна връзка от един от клиентите ни, пак международен ранг, беше: ние искаме да вземем фабрико, за да покажем на ръководството колко много задачи имаме, така че да можем да наемем още 5 човека в екип от 20. Нали, 2 години по-късно, след ползване на софтуера, ние казваме: успяхте ли, нали, помогнахме ли ви? А и всъщност ние, когато подреждайки си работата, се оказа, че можем да свършим същото и без да се налага да наемаме тези 5 човека, при положение, че производството е нараснало с още 200 човека, при положение, че работата ни се увеличила, вече нямаме случаи, в които аз свършвам смяна и не мога да си тръгна, защото има още няколко хаотични ремонта. Така че това е едното, работното време на техническия екип, което е на практика спестяваш 2-3 заплати на месец. И другата полза наистина е това, подреждайки работата на екипа, съответно и работата на машините, ти получаваш много повече производствено време. Особено в производства, които работят 24/7, ти получаваш още, денонощието ти става на практика 26 часа. Получаваш няколко часа отгоре, като възможност да обслужиш клиенти. И това е вече отива в много по-високи измерения. А на какъв бизнес модел разчитате? Ами основното е, което вярваме, предлагаме софтуер като услуга. От една страна, защото това дава свобода и на нас, и на клиентите, но за нас лично е потвърждение на нашия ангажимент към клиентите. Имаме предизвестие от един месец, точно защото вярваме, че и не сме имали сега отказал се клиент. Когато започнеш да го ползваш, ако ние не ти отговорим на нуждите, не сме бързи в отговаряне на запитвания, молби за апдейти, корекции, помощ при интеграцията, ти си в правото си да се откажеш. И това определено работи, защото клиентите наистина успяват да видят, че получават максимума и така, нямаме отказали се клиенти. От години се говори за това, че индустриалния интернет на нещата ще набере сили. На какъв етап е тази индустрия от своето развитие? В България е сравнително стартова фаза, но сме планирали да включим в нашия софтуер точно тази част, с различни сензори, датчици и така нататък, за да автоматизираме процесите за създаване на задачи,
за да подпомогнем екипите още повече. Имаме и доста силен така, Data Science AI екип, който в момента работи по фичери, които да надграждат софтуера и в тази посока, така че да се увеличава това спестяване на време. За финал да кажете какви са плановете ви за развитие, какво предстои в краткосрочен план? В краткосрочен план идеята ни е да интегрираме изкуствен интелект, за да му използваме силата, да подпомагаме предприятията, да направим продукта още по-добър, непрекъснато работим по това. И стъпките в чужбина, всъщност, тази година предстои да бъде много интензивна от към изложения, пътувания, партньорства, нови клиенти, с които вече имаме така, процес на разговор в чужбина, така че тепърва ще се разрастваме там. Пожелавам ви успех и ще се радвам да гостувате отново, за да разкажете как се справя бизнеса в чужбина. Благодарим много. Благодарим. При мен бяха Благовеста Богиова и Веселин Пеев от Фабрико. Изпълнителният директор на Netflix Тед Сарандос заяви, че преговорите с протестиращите холивудски актьори са се провалили заради искането им за данък върху стриминг абонатите. Повече по темата чуйте от коментара на Сарандос на медийната конференция на Bloomberg. Имахме много продуктивни разговори. Освен сделката, въведоха такса върху абонатите. Във всеки аспект на сделката има исторически върхове по отношение на увеличенията. И бяхме предложили бонус, базиран на успеха, което означава, че напълно прегръщаме идеята, че... Подобно на това, което предложите на сценаристите или... Да, много подобно. В действителност би струвало 4 до 5 пъти повече да се внедри. Затова беше отхвърлено, но се въведе тази такса за всеки абонат, а преди това беше такса върху нашия приход. Значи Съюзът ще вземе определена сума пари за всеки абонат на услугата. Точно така. Първоначално беше за всяко пени от прихода. Ние бяхме съгласни да се въведе бонус на базата на успеха, което доведе до проблема с прозрачността, че трябва да споделяме данни с гилдията. Споразумението с сценаристите не беше само прието в сделката, но бе ратифицирано с 99% от гласовете на гилдията на сценаристите. Всички тези гилдии не са създадени равни, всички имат различни нужди и по-специализирани такива. Но както казах, това свърши работа. Възнаграждавах успеха, за който се съгласихме. Но таксата върху приходите ни на абонат, без вникване в тях, просто стига твърде далеч, за да се задълбае повече в преговорите. Дойде и краят на предаването за тази седмица. Можете да гледате апдейт отново следващите събота и неделя, точно в 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава можете да проследите всичко случващо се в сектора в нашата страница във Facebook, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg. А сега останете с програмата на Bloomberg TV България. С подкрепата на А1. Thank you.